Здравейте за днешното издание, какво има в раницата ми. Да видим какво има в раницата ми. Сега ще видим първото нещо, което има в раницата ми. НССР за моливи, НССР за химикали. Има и помагало по математика. Бабешки чадър. Глансово блокче. Нотна тетрадка. Боички. И това, на което вече съм забравил името. Сега всичко свърши в този джоб. Да преминаваме към другия. Имаме туалетна хартия в другия джоб. Имаме триъгълник. И тук свършиха нещата. Да прескачаме към другия джоб. Тук има сухи носни кърпички. Това беше от днешното издание. Какво има в раницата ми? Чао за днес! Ако ви е харесало, харесайте. И ако искате да се абонирате, абонирайте се.